Здравейте! Аз съм Нина Такова и съм ученичка в 11 клас на математическа гимназия Баба Тонка. Купи Столилаво. Два въпроса я помня. Питаше винаги какво е времето вътре в мен и какво не ми стига за пълно щастие. Днес си купя Столилаво, а за пълно щастие липсват двата и въпроса. Кого наричаш будител? Будител за мен е човек, който ме кара да се развивам. Човек, който открива хоризонти пред мен и ми показва какво е да бъдеш. Човек, който ме активира и ми дава поле за изява. За мен такъв човек се оказа Валя Данчева, моят преподавател по български език и литература. Какво постигна с нейна помощ? С нейното съдействие аз разбрах за това, че се провеждат наистина много конкурси в нашата страна. Разбрах, че има различни форми на извънкласна дейност и че ако желаеш, ти можеш да бъдеш активен. Следователно, аз участвах в тези конкурси, като спечелих повечето от тях. Сега съм и много благодарна. Тонина, прави ли ти впечатление композицията и намираш ли нещо особено в нея? Прилича ми на огледален тип. Мисля, че има някаква семейка. Работата на учителя не е лека, но в нея има един върховен смисъл и то е в това, че разговаряйки с младите хора, човек има възможност да говори с бъдещето. На въпроса какво ме вдъхновява в настоящата ми работа ще отговоря просто и кратко. Позитивността на младостта, която зарежда учителя и не му позволява да остарее. Интелигентността, специално на моите ученици, четящите, от които аз определено се уча. Амбицията им да се себедокажат, а който може да го направи със словото, аз просто му се радвам. Искрата на литературния талант. Аз търся талантите, за да запалим искрата и ако тя продължи да живее и след това, това за мен е истинско удовлетворение. Не мога да забравя ученици като Стела, Светъл, като Йоанна Маринова, които и днес ме канят на издаването на своите нови книги. Искам да благодаря безкрайно за днешния жест и за зададения ми въпрос и да благодаря на Тонина за това, че в хода на на годините, в които работим заедно, защити толкова пъти своето име, а по този начин и моето, на редица литературни конкурси. Просто добра дума.